Сънувах странен сън, в който България не съществуваше като държава. Тя се бе разцепила на хиляди малки общности. Това ме обърка. Каква ли бе причината за този сън? Аз не съм суеверен. Не вярвам, че сънищата предсказват. Но какво е накарало фантазията ми да задълбая на тази тема? Защо обичам България? И какво ме задържа тук? Семейство, приятели, случки, спомени. Това ли е България? Но това е само моята България. А къде е нашата България? Къде е патриотизма? Къде е любовта към природата? Къде е любовта към всяко стръкче трева, към всяка птичка, към всяка мравка, която пресича пътят ни? Къде е онази любов, за която говорят и Вазов, и Ботев, и всички онези дали живота си за земята, по която вървим? Днес е поредният ден, в който пътувам към работа. Но този сън не ме оставя на мира. Толкова бистър, толкова ясен. Сякаш не беше сън. Виждам хора, виждам улици и всичко около мен носи този аромат. Аромат на хора, живеещи не в държавата България, а в себе си. До кога ще живеем с мисълта, че нашето си е наше, а общото е ничие? До кога ще рушим? До кога ще цапаме? Кога ще поемем отговорност за всичко, което ни заобикаля? То е наше и ако ние сами не го приемем така, то означава, че сънят ми скоро ще се превърне в действителност. Всеки ще се каже: какво е направила държавата за мен? Политиците ни крадат, заплатите са ниски, но за това не е виновна нито държавата, нито политиците, нито работодателите, а самите ние. Защото ние сме държавата, ние сме политиците, ние сме работодателите. Или не точно ние, а просто хора като нас, които живеят в малките си Българии и мислят само за себе си и за тяхната България. Точно като нас. Така че единствените виновници сме самите ние, които не живеем в България, а в България. Аз обичам България. Но дали е достатъчно?